Здравейте, аз съм Gameplay BG и това е моят първи клип. Той ще бъде информационен, за да ви обясня какво ще правим, как ще го правим и на какво ще снимаме. Така. Това ще е играта, на която ще снимаме. Тя представлява ето това нещо тук. Ще разберете по време. По-напред ще разберете точно какво представлява. Така, няма значение. Надявам се да постигна нещо с този канал. Още чакам един банер. И да, надявам се да ви хареса геймплея, който ще направя. Може да предлагате други игри, на които да играя. И да ви хареса. Аз бях Gameplay BG. До скоро.